Медиите продължават да настояват, че Дубай е непревземаема крепост, напълно безопасно убежище за глобалния капитал. Но нека погледнем право в очите тези красноречиви числа. Хотелската заетост се срина от 9-10% до само 16% за само няколко седмици. Индексът на недвижимите имоти DFM изпари 30% от стойността си в мига на окото. От април 2026 година илюзията за изключителността на Дубай се срути напълно под натиска на геополитическата реалност. Това, което виждате в традиционните новини, е само повърхността, предназначена да прикрие системна паника. Реалността. Свръхбогатите са готови да платят $85 000 за задушен полет бежанец, опитвайки се да избягат от самия рай, който някога са експлоатирали за печалба. Когато хотел за $330 милиона се запали от ракетни отломки, едновременно изгоря и най-ценният актив на доверието на Дубай. Този град вече не е детска площадка за магнати. Превърна се в огромен, блестящ капан. Днес ще разкрием структурните пукнатини на световен финансов хъб и причината, поради която Дубай никога не може да се върне към предишния си вид. Има една истина на този свят. Най-скъпото нещо не е чистото злато, а мирът. В продължение на десетилетия Дубай се е продавал на света като Швейцария на Близкия изток, политически неутрална оаза, където капиталът може да намери убежище без притеснения за глобалните сътресения. Но погледнете реалността от април 2026 година. Обещанието за безопасно убежище изглежда се да изпарило по-бързо от капки вода върху пустинен пясък след шокиращото събитие на 28 февруари. Ние, които сме свидетели на студенината на ерата на студената война, всички разбираме един основен принцип. Никоя крепост не е безопасна, ако е построена от стъклов квартал, пълен с тухли и камъни. Погледнете това число – $330 милиона. Това е прогнозната стойност на щетите на хотел Фермонта Палм, когато отломки от прихващане паднаха в края на февруари. За магнатите тази цифра не е просто загуба в счетоводните отчети. Това е брутално послание, че крайният лукс изглежда е превърнал неволно Дубай в огромна и изключително скъпа мишена. На небето се разиграва жестока ирония. Те разполагат позлатени щитове на стойност $4 милиона всеки, само за да спрат ефтини технологични играчки на цена под $20 000. Това не е отбранителна стратегия. Прилича по-скоро на процес на икономическо самозаличаване. Правителството се опитва да контролира медиите, прилагайки строги политики за информационна сигурност, сякаш кризата ще изчезне сама, ако никой не заснеме черния дим над Бурдж Ал Араб. Но честно казано, мълчанието на властите изглежда е най-голямата аларма за висшите ешелони. Когато истината е заглушена, страхът ще намери начин да се разпространи. В момента застрахователните договори за иконичните проекти се покачват до абсурдни нива. Рай, чиято цена за защита е по-висока от генерирания доход, вече не изглежда като рай. Превърнал се е в великолепен затвор, където хората трябва да плащат цената на тревогата всеки път, когато погледнат нагоре към небето. Дубай е заложил всичко на картата на абсолютната сигурност и изглежда, че е загубил този рунд. Можем ли наистина да наречем едно място дом, когато сънят ни е постоянно застрашен от сътресения, които не можем да контролираме? Възможно ли е просперитетът, изграден върху нестабилността на съседите, винаги да носи семената на самоунищожението? Но ерозията на доверието в сигурността е само прелюдия. Защото когато символичните крила на този град спрат да бият, започва да се появява дори по-лош кошмар – абсолютна изолация. Всички знаем една проста истина. Без значение колко скъп е часовникът Rolex, ако зъбните колела спрат да се въртят, то е само безполезен парче метал. Дубай е същото. Този град не е построен да бъде самодостатъчен. Построен е да стане централното зъбно колело, свързващо всички полюси на света. Но в контекста на април 2026 година, именно тази абсолютна свързаност се превърна в фаталната ахилесова пета. Погледнете тяхната най-голяма гордост – международното летище на Дубай, DXB. Някога най-натовареното място на планетата, допринасящо до 27% от БВП на емирствата, сега прилича на музей на тишината. Всички западни авиокомпании се оттеглиха, оставяйки празни писти без хора.
Реалните числа са дори по-опустошителни. До края на март 80% от полетите са отменени. Всеки час, в който това летище е неактивно, 4,25 милиона долара се изпаряват във въздуха. Но нека анализираме по-дълбоко. 4 милиона долара на час не са само число в книгите. Означава, че бюджетът за здравеопазване, поддръжка на инфраструктурата и социалните услуги, от които жителите се ползват в момента, скоро ще бъде безмилостно съкратен. Когато паричният поток спре, луксът също издъхва. Не само небето, но и океанът обръща гръб. Проливът Хормуз, единственото морско жизненоважно жило, е блокирано, изолирайки пристанище Джебел Али. Основни стоки за мегапроектите са закъснели с поне 10 дни. Яхтите на магнатите за милиони долари, някога символи на свободата, сега лежат изложени под пустинното слънце, защото не могат да се преместят от опасната зона. Дубай е проектиран да никога не спи, но сега изпада в клинично мъртво логистично състояние. Експертите оценяват, че ако тази парализа продължи, оперативната структура на града ще бъде изтласкана назад с поне 20 години. Дубай е като скъп суперавтомобил, останал без гориво в пустинята. Все още великолепен, все още елегантен, но напълно неподвижен. Когато светът спря да идва в Дубай, градът внезапно осъзна, че е само самотен остров, неспособен да се поддържа без пратки отдалеч. Какво ще остане от град, проектиран да посрещне целия свят, когато вратите се хлопнат? Парализата на свързващите артерии доведе до неизбежна последица. Когато хората не могат да пристигат и стоките не могат да влизат, многомилиардните структури започват да разкриват смразяваща празнота. Дубай навлиза в ера, известна като луксозна празнота. Катедралите на потреблението сега изглеждат като нищо повече от разточителни черупки. Данните от доклада на търговския сектор от април 2026 година разкриват сурова реалност. Приходите от луксозните магазини по време на Рамадан са паднали с до 60%. Посещаемостта на Дубай Мол се е изпарила с почти половина – 45%. Само помислете. Когато 60% от приходите изчезнат, какво ще се случи? Това не е просто число на графиките на милиардерите. Означава, че занаятчиите, сервизният персонал, майсторите, живите клетки, поддържащи дъха на града, ще бъдат първите за елиминиране. Град без обслужваща класа не се различава от машина без смазочно масло. Този кошмар се е разпространил дори до символа на релаксацията. Хотелската заетост се срина от 9-10% до само 6-10%. Дори легендарни коли като Бурдж Ал Араб бяха принудени да затворят няколко етажа, за да спестят оперативни разходи. Иронично е, че блестящите светлини на небостъргачите нощем сега изглеждат като отчаян опит да се поддържа гламурен вид, докато вътре пентхаусите за милиони долари потъват в тишина. Пазарът на недвижими имоти, някога гордостта на Дубай, се превръща в тикащ часовник бомба. Изчислява се, че до 65% от жилищните сделки от 2025 година попадат в спорове или се изоставят. Когато инвеститорите спрат да плащат, масивните проекти се превръщат в бездушни бетонни купища. Можете ли да повярвате? Има 120 000 нови апартамента, готови да бъдат предадени на град, който постепенно губи жителите си. Много луксозни апартаментни комплекси имат в момента само няколко семейства, живеещи в тях, създавайки призрачна атмосфера в сърцето на модерния град. Поддържането на пишни зелени басейни и гладки тревни площи сред пустинята се превърна в непоносимо разточителство. Дубай се пустинява отново, но не от пясък, а от отсъствието на човешко присъствие. Историята изглежда повтаря стар урок. Човешката арогантност към природата и геополитиката винаги идва на много висока цена. Каква е реалната стойност на апартамент за $1 милион, когато съседите ви са само празни стени и зловеща тишина? Може ли луксът да съществува без възхищението на тълпата? Или ще се разпадне, когато никой не гледа? В тишината на тези пентхаусове, ако слушате внимателно, ще станете свидетели на тих, но яростен изход. Свръхбогатите не просто заминават. Купуват билети за бягство на цени, за които обикновените хора никога не биха се осмелили да мечтаят. В света на финансите има жестока истина. Парите нямат лоялност.
имат само инстинкт за оцеляване. Когато искри прорязват нощното небе, свръхбогатите вече не седят да се наслаждават на лукса. Тихо са си наредили куфарите. Тази евакуация не е толкова шумна, колкото тази в киното. Протича тихо зад затворените врати на семейните офиси. Златните визи, някога жадувани като символи на престиж, сега изглеждат като нищо повече от безполезни парчета пластмаса. Вместо това магнатите трескаво ловят еднопосочни билети за Лондон, Цюрих или Сингапур. Погледнете тази цифра, за да видите как паниката е оценена. 85 000 долара за еднопосочен частен самолет до Истанбул. Или дори по-лошо, 350 000 долара за бронирана колона до Саудитска Арабия. За повечето от нас 350 000 долара е цяло богатство. Достатъчно, за да купи уютна ваканционна вила за остатъка от живота. Но в Дубай през април 2026 година тази сума купува точно 4 часа безопасност. Това не е цената на пътуването. Това е договорът за оцеляване, който свръхбогатите са принудени горчиво да подпишат. Може би най-потресаващата картина са Ферари и Ламборгини суперколи, изоставени на паркинга на летище Ал Мактум. Ключовете им все още в контакта, покрити с фин пустинен прах. Когато времето стане враг, онази купчина от ценен метал внезапно се превръща в боклук. Банките в ОАЕ са изправени пред финансова бездна с риск от бягство на депозити в размер на 307 милиарда долара. Изглежда, елитът е научил ценен урок. Данъчният рай може да се превърне за една нощ в ад на разходите, ако геополитическите рискове надхвърлят контрола. Те шумно конвертират активите си в злато и криптовалути, за да ги пренесат лесно през граници. Най-голямата ликвидация на активи в историята протича в ужасяваща тишина. Тези, които остават, изглежда са или без друг избор, или хванати от натрупващи се дългове. Изходът на елитния капитал е най-автентичният некролог, че Дубай никога вече няма да бъде същият. Ако бяхте изправени пред 15 минути за вземане на решение за безопасността на себе си и семейството си, какво бихте избрали да вземете? И какво бихте били готови да оставите зад себе си? Богатството наистина ли носи свобода? Или е скъпата позлатена клетка, която ни затруднява напускането, когато настъпи криза? Дубай е град, който заема съществуването си отвън. От капка питейна вода до хляб, повече от 80% от хранителните нужди на това място са напълно зависими от вноса. Когато корабоплавателните маршрути са задушени, цената на тази зависимост започва да се разкрива брутално. Цената на пресните храни в супермаркетите се е утроила. Само за един месец цената на вътрешния бензин и петрол, който в тази регион беше евтин като вода, също се е увеличила с 2 дирхама на литър. За магнатите, утрояването на цената на тавичка яйца или литър мляко може да е просто незначително несъответствие. Но за семействата от работническата класа, тези, които пряко управляват хотелите и докове, гръбнакът на града, това е огромен психологически шок. Когато основните разходи за живот се превърнат в тежест, лоялността и отдадеността също започват да се пропукват. Разпадането не спира при храната. Дубай е механична метрополис в суровата пустиня. Недостигът на резервни части причинява повреди на климатичните и водните филтрационни системи в много райони. Можете ли да си представите да живеете в онези стъклени кутии за милиони долари в 40-градусова жега, без климатик? Луксът внезапно се превръща в задушаваща капан. По-сърцераздирателно, зад затворените врати на имотите, се разиграва тиха, хуманитарна криза. Много домашни любимци на висшата класа са оставени в празни домове, когато стопаните им са избягали. В чуждестранните групи натрупването на основни стоки е широко разпространено сред объркването. Пропастта между богатство и бедност никога не е била по-изразена. Докато работодателите се качват на частните си самолети с куфари, хиляди работници-мигранти са оставени без паспорти, без заплати и без изход. В периферните райони започват да се появяват признаци на безредие. Може би блясъкът на колите не може да скрие суровата реалност. Хората не могат да ядат злато или да дишат лукс, за да оцелеят. Това вече не е просто финансова криза, а срутване на структурата за оцеляване на градски модел,
съществувал само въз основа на удобствата на света. Трябва ли да продължаваме да поставяме доверието си в градове, които не могат да се поддържат сами дори за най-основните нужди? Когато целият блясък изчезне, единственото нещо, което помага на хората да оцелеят, е общностната връзка. Но на място, където всеки е гост като в Дубай, къде се намира истинската общност? Когато славата на Дубай избледнява под натиска на вътрешните недостатъци, в друга част на региона тихо се формира нов ред на властта, за да запълни тази празнота. Парите винаги намират изход и следващата дестинация изглежда е определена. Ще завършим това пътуване заедно накрая. Новият световен ред. В природата, така и в света на финансите, съществува неизменен закон. Там, където има празнота, тя ще бъде запълнена. Когато славата на Дубай избледнява, паричният поток не изчезва. Тихо тече към по-безопасни убежища. Ставаме свидетели на грандиозна геополитическа промяна, която може би след няколко десетилетия историческите книги ще разгадаят напълно. Докато Дубай се бори с отломките, Саудитска Арабия изглежда вече е подготвила масивна мрежа. Данните от Министерството на инвестициите на Саудитска Арабия разкриват шокиращ факт. Само в първото тримесечие на 2026 година стотици мултинационални компании едновременно преместиха централите си от Дубай в Риад в рамките на проекта за стратегия HQ. Разбирате ли какво означава това? За опитните знаем, че когато големите корпорации заминат, те рядко се връщат. Те не вземат само парите, вземат и бъдещето на дадена земя заедно с тях. Иронията е в това, че Риад се превръща в новия магнит именно заради това, което Дубай няма. Местоположение дълбоко в сушата, отделено от преките морски рискове. Междувременно на изток Сингапор Airlines тихо играе ролята на спасителен въздушен мост, транспортирайки семейни офиси и инвеститори в криптовалути от залива до Югоизточна Азия. Дубай, някога голям играч, сега изглежда, трябва да приеме по-скромно бъдеще. Експертите предвиждат, че Емиратът може да бъде принуден да се смири, за да стане туристически хъб от средна класа, вместо изключителна детска площадка за милиардери. Незавършените мегапроекти за пустелите кули ще се превърнат в паметници на прекомерните амбиции сред пустинните пясъци. Знаете ли, доверието е актив, чието изграждане отнема десетилетия, но изглежда се разбива само за няколко седмици. Историята винаги намира начин да ни напомни, че гордостта нерядко предшества падението. Ерата на изключителността на Дубай, където хората вярваха, че могат да стоят извън всички геополитически правила, официално приключи. Ние не сме само свидетели на упадъка на един град, а на края на разточителна илюзия, без основа. Вярвате ли, че Дубай може да се издигне от пепелта на вярата? Или това е последната глава на позлатена мечта? Не се ли намира устойчивата стойност винаги в това, което изграждаме за реална ценност, а не за блестящите числа на фондовата борса? Историята на Дубай от април 2026 година не е просто новинарски репортаж за град в беда. Това е огледало, отразяващо крехкостта на съвременния свят, в който живеем. Империя може да бъде построена с пари, но може да съществува само с доверие. И след като доверието е разрушено, без значение колко злато позлатите стените, те не могат да предотвратят срутването отвътре. Дубай никога вече няма да бъде същият. Стои на историческо кръстопътище. Или да приеме крачка назад, за да стане по-реалистичен град, или да остане артефакт на арогантност в сърцето на пустинята. Но независимо какво носи бъдещето, тази поука за безопасната оаза ще бъде припомняна като предупреждение за всеки модел на просперитет, забравящ стойността на устойчивостта и хуманизма. Ако бяхте изправени пред 15 минути за вземане на решение за вашата и семейството ви безопасност, какво бихте избрали да вземете? И какво бихте били готови да оставите зад себе си? Богатството наистина ли носи свобода? Или е скъпата позлатена клетка, която ни затруднява напускането, когато настъпи криза? Ако намирате тези разследващи перспективи за ценни и различни, моля натиснете харесване, за да знае алгоритъмът на YouTube, че задълбоченото съдържание все още се подкрепя. Не се колебайте да споделите това видео с приятелите си. Истината,
трябва да се разпространява, за да можем да имаме по-многостранен поглед върху световния ред. Моля, абонирайте се за канала и натиснете иконата на камбанката, за да не пропуснете следващите документални филми от разследващата поредица за глобалните сътресения през 2026 година. Вашето мнение е нашата водеща звезда. Моля, оставете коментар по-долу. Съдържанието на това видео е съставено въз основа на доклади за анализ на риска, икономически данни и сценарийни предположения относно ситуацията на нестабилност през 2026 година. Данните за разходите за спешни услуги и пазара са за справка с цел илюстриране на макротенденциите към момента на изпълнение. Видеото представя независима аналитична перспектива, не съдържа съвети за финансови инвестиции и не е предназначено да критикува или клевети никое физическо лице, организация или правителство. Аудиторията трябва самостоятелно да оцени и да поеме отговорност за личните си решения.